Весислава Танчева, пиара експертка, част от Боец, Рай. който организира утре протеста с искане на импичмент на президента Румен Радев. Да. Вие сте пиара експертка. Този клип нарочно го пуснах. Гледах го днес, наистина. А, с всички пари на света не можеш да купиш това, което лицата на хората изразяват. Естествената им реакция. Пярския клипа, няма никакво съмнение, правене абсолютно нарочно, няма никакво съмнение. Наслагване е музика допълнително малко твърде романтична, ако изобщо трябва да се направи някаква забележка към клипа. Но израженията на хората, на лицата им са естествени и искрени. Това, който разбира от тези неща, може да си пусне клипа бавно, може да го пусне без звук. Аз ви съветвам, ако искате да видите кой лъжи и не лъже а на екран, пуснете си този клип без звук и гледайте внимателно микромимиката на хората. Тоест гледайте а, дали, а, когато разговарят, когато се усмихват в посоката на краищата на аглите. ако е нагоре, усмивката е искрена. Ако има пач крак, усмивката е искрена. Гледай го, макар и не чак толкова внимателно, поне до там, до стигнах в детайли, нямаше нито един заучен жест, нямаше нито една неестествена или изиграна. Тоест всичко това е естествено. И нямаше, няма нямаше изиграна сцена. Дори да е имало сценарий сценарий е много умен и много... Много базов. Дай да спрем на тая беззаустанция да видим какво ще стане. Това е сценария. Ако стане нещо добро, ако стане, излъчваме, стане, ще го послеба, да. ако не стане здраве. А, и всичко <сък> това става в деня, в, кой, в който Румен Радев, заедно с Орбан, се абсолютно демаскираха като пропутинските троянски коне в а, Европейския съвет. Така За съжаление, Румен Радев в момента вече нанася трудно залечим имиджови щети на България. България, която никога не е била на нивото в това отношение, поне на, Укра... на Унгария, която до сега беше смятана, поне в това отношение, по отношение на евроатлантическата си лоялност и солидарност с страните от Европейския съюз и НАТО, до сега никой не беше посмял за повече от 20 години членство в НАТО да ни унизи до такава степен. За първи път ни се случва и за това. Хората в България, които смятат, че това поведение на президента е недопустимо, реагирахме по този начин. Реагирахме с искане за отстраняване на президента от длъжността му. Осъзнаваме, че това е изключително трудна операция. Осъзнаваме, че това е изисква действащ парламент. Не просто действащ парламент, а поне 160 гласа, които да гласуват съответното решение. Знаем, разбира се, че процедурата първо е умишлено осложнена, второ е конституционно закрепена, т.е. не може да се променя в движение, от което ще даде парламент. Необходими са 60 подписа, в които да бъдат събрани в парламента, за да се внесе самото искане за разглеждане. И след разглеждане, прегласуване, конституционно мнозинство трябва да го гласува. Тоест, Никак не е малка, никак не е просто. Мнозина обаче казва, дори да си отиде Румен Раде, ще дойде Илияна Йотова, което е от трен на трен глоб, че глоб, е да. по-висок. Общо зато наистина е така. Общо зато не се лекува чума с холера. Няма как двете неща да ги да направим съпоставка. Но по друга страна ще е ясно, че а, недоволството не е измислено от улицата, от 100 човека на улицата, както твърдят някои усилени четири хилядници. Недоволството е съвършено реално. То е закрепено с парламентарно мнозинство, ако това се случи. А в интерес на истината да за тази общност в България, която е чувствителна на тема Украина и на тема реален евроатлантизъм на България и българската въшна политика, дори символното значение да се намери политическа партия, която да стартира процедурата, ще бъде доста а, добре прието. Бих искала да се намери такава партия преди изборите. За да знам аз лично за кого да гласувам и същността, която представлявам, за кого да гласувам, не съм забравила, че имаше представители на Демократична България, които вече казаха при предишната подобна излагация с извинение на Румен Радев. А, че ще поискат а, старт на такава процедура. Ще започнат да събират подписи. Като това започне работа парламента и така. Това, нататък. беше предишната слагация. А, а... а, отново беше свързана с а, Украина, вече подобно изявление по време на Гостуване, доколкото си спомням, или тук в България му, му бяха задали а, въпрос. Питам ви, защото вече дори ги забравям. Именно, това, това е проблема. Това... това е проблема, че става на трупване. И това Виж... става в деня аз казах на зрителите, в който Словакия казва. Нашите първи 4 миг 29 са в Украина. Всички лъжи, с които Рама Радев до сега аргументираше тази си позиция, твърдейки, че това е суверенно решение на държавата България, бяха опровергани една, една след друга. Най-тежката от всички е, че по този начин ние оголваме собствената си а, отбранителна система, е именно от държави, като Словакия, които. Доказват как могат да връчат старото си съветско въоръжение за Украина, за да го употреби, очаквайки изключително и намаления и получава... за модерни и получавайки, и получавайки да. точно така и получавайки. И вече на практика няма изключения, вече не става дума само за снаряди, само за галбици, само за танкове, за каквото и е да вече говорим, и за самолети, и за хеликоптери. Тоест, за всякакъв вид оръжие на практика, което може да свърши работа в тази война, да прекрати войната, защото няма какво да се заблуждаваме. Реалността е такава. В момента единственият начин войната да бъде спряна и да стигнем до някаква форма на мир, е а Русия да бъде изласкана обратно извън границите на суверена държава. Защото това е начина да се възцари обратно правото. Иначе какви борци сме ние за право и за какви въобще правови държави? Не знам дали чухте преди вас а... да го доктор вънграни. Стойчо Кацаров, който все пак беше министър на Раде в mm -hmm. два служебни да, кабинета. Me. Абсолютно mm -hmm. се разграничи от позицията си. Не го питах, но вас ще питам. Защо прави това Радев? А, очевидно е по-ангажамент да го прави. Пред кого е поел този, този ангажимент, аз не смея да предполагам. А, подозирам, че начина по който се поема този тип ангажимент е този, който е поставен на Виктор Орбан в зависимост. Защото да, ние, България, успяхме да се измъкнем от една част от енергийната си зависимост от Русия, но то се оказа доста условно казано. Защото по отношение на петролните доставки ние продължаваме да сме почти 90% доставки Русия. По отношение на газовите доставки, служебният кабинет вече разбираме, че на практика внася руски газ, независимо от по начина, от начина по който го прави. А, няма да засягаме атомната централа и доставките, но видяхте, че и там опитаха макар и с един доста неуспешен финт, да прекратят всякаква възможност за доставки извън руските, когато и да е в бъдеще. Това не успяха да направят. А, зависимостта е същата. Каквато на Виктор Орбан, такава и нашата. А, не нашата, на Радев. Напълно сте прав. Съжалявам, извинявайте, Драги зрители. драги зрители. Не вашата, в никакъв случай не е вашата. Такава е еднакви са зависимостите на всички зависимости лидери в Европа, зависими лидери в Европа, които продължават да отстояват интересите на Путин, Русия, Кремъл, КГБ, ФСБ или когато там пожелаете, но това е факт. И ако Унгария и България в момента са в пълна изолация, според мен, Унгария не е изненада, но България вече е. Макар и минаха две години, ние вече знаем какво мисливаме. Знаете, Раде, ли, въпросове. исках да кажа на зрителите, че най-обидното, поне така за mm -hmm. някои от българите, е това, че никой не обръща внимание от европейските, от световните медии mm -hmm. на това, което казва Радев. Не, Орбан. Си да никой. никой не... Тоест, явно на България се гледа като на троянски кон, като на бивши желаящи да бъдат 16-та република на Съветския съюз, mm -hmm. преди това за Дунайска губерния. Това, това са факти. Въпросът е обаче... Изгубена а... кауза, за съжаление. Така гледат на България. Изгубена кауза. Въпреки че... Чухте ли доктор Стоичо Кацаров mm -hmm. какво каза? Той каза, вероятно Радев бива съветван от а... недобросъвестни съветници, а, ми той... които, които му казват, че в България е имало много русофили, което... Каза доктор Кацаров. Не е така. Аз напълно подкрепям това твърдение. Аз също не мисля, че в България русофилите са както вероятно... Са Путинофилите, веку, не... да. Путинофилите може да са много по-малко дори от русофилите. Но аз дори за русофилите не смятам, че наистина са мнозинство в държавата. Вече не. Може би, ако бяха направили едно подобно измерване и ако Русия не беше в а, ситуация да бъде... А, световен агресор в момента и лидера и не беше официално обвинен във военни престъпления, може би. Но ние не можем да допускаме, че а, основната част от населението на България са идиоти с извинение, нечувствителни хора, хора неспособни на емпатия, които не забелязват онова, което Русия причинява в момента на напълно независима нация, на децата, на жените, а, на населението, на хората, на градовете на Украина. Не може хората, мнозинството от хората не са психопати, нали? Разбираме това. А, трябва да наистина доста да си лишен от способност на емпатия, от способност да се чувстваш, за да продължаваш в тази ситуация година и, и, и повече от началото на войната, да твърдиш, че няма война, че никой никого не убива, че няма агресор в тази война и че мирът е възможен като край на сложи оръжие. Що за мир ще е това? А, много искам да припомним на вашите зрители, че правото, драги зрители, е оръжието на слабия. Силният няма нужда от правото. Той може да си вземе онова, което смята, че е него, по правото на силата. Правото, правната система в държавата и международното право е оръжието на слабия, на нас. Държава, която не е особено силна. Международното право ни трябва повече, отколкото трябва на Русия, на Съединените щати, на Великобритания или на когото и да е. България се намира в съюзнически отношения с по-силни от нея държави, именно за да може да прилага международното право. Когато международното право е нарушено и ако ние, някой в България, допуска, че нарушавайки международното право една държава ще си заграби части от територията на друга, без никой да пита и без никой да реагира за това, това означава, че ние в позицията си на слабите допускаме, че и на нас може да не се случи. Възможно ли е uh, Радех да прави това, за да отцепва от периферията на продължаваме промяната? С... Това, с... това е една от причините, без всякакво съмнение, да отцепе, да довърши БСП, доколкото е възможно. А, също приливайки към възраждане, по-скоро към левицата в момента, доколкото mm -hmm. успявам да видя, защото без съмнение в левицата се събраха една немалка група приближени на Радев, близки до Радев, олигарси, влиятелни бивши леви политици и така нататък, но а, да, наистина опита в момента е като че ли левицата да блесне на фона на БСП, да откъсне от БСП колкото може повече, Възраждане да получи легитимация от най-високото възможно място в държавата, защото какво прави Рада в момента? Повтаря индиректно тезите на възраждане по отношение на външната политика на България. Защото да не забравяме, че възраждане има тези за вътрешната политика, които са а... не по-малко вредни и опазни. И така, след изборите приемаме, че победител е коалицията, продължаваме помяната mm -hmm. Демократична България. Какво става? Другият печеливш от това поведение на Рада на момента ми се струва, че е Герб. И не го казвам, за да спекулирам за връзките, в които аз виждам, но да речем не са чак толкова публични герб Радев ДПС, т.е. тая триада, без съмнение в момента управлява. Най-видимата и проява е връщането на кадрите на герб обратно по местата, където те бяха. Но дори и без тази не чак толкова видима за широката проява публика е видимо, че едно подобно поведение на практика тласка всички останали партии, които не са съгласни с тази политика на Радев, към почти принудителна форма на коалиция, бъдеща с Герб. Ако не е истинска коалиция с разписано споразумение, това, което предишния ви гост каза, то поне е една неформална коалиция с правителство на младсинството, подкрепена от Герб. Това е крайният резултат. Това дава инструментариум в ръцете на Борисов, Герб и всички останали като него да твърдят, че без нас вие не можете да спрете Радев. Тоест, Радев като че ли се превръща в едно плашило антиевроатлантическо за да може всичко останали... Да бъде, останали, преглътнат, герб да бъде и Борисов. преглътнат герб като евентуален партньор и Борисов. Да забравим ние, които през последните 10 години протестираме срещу управлението, мафиотизираното управление на Борисов и ДПС формално, неформално, тайна и така и явна и всякакви други коалиции, да забравим корупцията, да забравим а, блокираната съдебна реформа, да забравим а, практически парцелираната економика и до някъде и финанси на България, да забравим всякакви стопирани промени в здравеопазване, социални услуги, образование и така нататък, само и само да оцелява партията на власт и само и само да се разпределят едни порции по принципа, по който само Доган можеше на времето, но доста добре го освоиха в а, последните 6-7 години. Какъв е антидотът? Противоотровата. За, за съжаление, няма да можем да убедим почти никой извън самата партия ГЕРБ, а, че коалиция с онези, срещу които вчера сме протестирали е възможно, защото това е формално коалиция с корупцията. Аз не искам някой да ме бута към коалиция с корупцията, дори а, и с аргумента, ама така Радев остава на власт. Ами той си е на власт и в момента. В смисъл, какво по-лошо може да ни причини? Да забрида да, да внасяме яйца от Украина или как да, от там нататъка да поступим? За съжаление, имиджовите щети ще си ги изтърпим. Те вече са нанесени на, на, на държавата. Те вече са нанесени на обществото в България. Ще си изтърпим а, задължителното в последствие връщане обратно в семейството на европейските народи, но аз съм убедена, че в едно, при едно по-стабилно правителство това ще се случи сравнително лесно. А... Правителство с или без герб? Без с... герб. Бе... Не, не допускам изобщо възможност. Не, не, не е влизане като не, министри, а като, като подкрепа. Никой не може да спре ГЕРБ да гласува за, ако едно мима правителство на младсенството бъде вкарано за гласуване в парламента. Тоест да гласува за индулгенцията, Борисов. Именно. Въпросът е какъв ще е резултата от това. Защото я си представете, че имаме правителство на младсенството, изкуствено създадена криза с дефицити, каквато Герб вече ни доказа, че може да заде с Олиото и с 100 други неща последните две години. Защото, и да кажем, ще да ги те управляват и, правят, да. и това може да бъде направено два месеца, един месец преди местните избори. По този начин цялата щета, цялата вреда ще остане у правителството на младсенството. А пак да не забравяме, дори Герб в момента работят за местните избори, а не за тези, които предстоят непосредствено през април. Тоест, кой ще си позволи тази имиджова щета да влезе по някакъв начин в нежелана от собствените си избиратели коалиция, ми е много любопитно да видя и не мисля, че ще се случи откровенно казано. Защото Колкото и да е примамливо да свалим управлението на Радев, правейки някаква формална евроатлантическа коалиция, първо ние няма как да забравим, че тази коалиция от гледна точка на Герб, аз впрочем не съм чула Герб и Бойко Борисов да критикуват Радев. Вие чухте ли някой от Герб? И няма, сега, няма, сега, няма и няма Няма да го чуем. Следователно това ще е една много-много формална евроатлантическа такава. Ако е така, защо я правим? Само заради щетата, която ще понесем от гледна точка на имиджа, от гледна точка на политическата целесъобразност, а как ще го обясним след това на избирателите си на местните избори? Това трябва да разсъждава